бях най-слабия възможен ученик. Проблеми с присъствие, проблеми с оценки. Пиеме по градинки, раки, въобще училището ми пречи на живота. През това време от учебници седа и се готва за кандидат студентски изпит. Хвърлям учебника, край, свърши, обаче учебникът така пада. И отгоре пише теория на относителността на Айнщайн. И оттам казах, край, аз ще стана физик, искам да знам как работи тази работа с времето. Ще правим машина на времето. Но ако питам някой да каже, бе, много силен програмист, дето мога да ти щупи главата, дето е, бе, паси мамата. И всички казвате ми, любо човек. Той е прави ние неща, дето никой не може да ги направи. И всъщност твоята история за това е толкова интересна и така ще те тормоза да разкажеш повече как стана толкова успешен програмист. Как въобще стана програмист и след това да разкажеш как направи компания, човек. Окей. Okay. Дългата или по-съкратената история? На бързичко и да... На бързичко и на кратичко. Виж са, първо ще кажа най-интересното, че аз реално по професия и по образование не съм програмист. Което е, може би, скандалното, което учудва хората много. Ама иначе моята история от гледна точка на това как се стекла моята професионална кариера е доста пъстра. Али, ако трябва да върнем една назад, в началото, когато съм започвал да работя, каквото и да било, в началото е било дърводелски цех, общ работник, мъкнал съм плочки, чупил съм фуги, бил съм кравар. В смисъл, истински кравар, изкарвах си парите с разхождане на стадо крави на село. И общо взето съм тръгнал в... по този начин, но по една и друго стечение на обстоятелствата, след училище реших, че ще уча физика, инженерна физика. Много, много така, как да кажа, тази дисциплина страшно много започна да резонира в мене към 10-11 клас. Допреди това бях най-слабия възможен ученик. Постоянно проблеми с присъствие, проблеми с оценки. След 10-ти клас успеха ми се изстреля от 2,5 до 5,5-6. И така, станах инженер физик. Тук, за да вкараме, може да правя в тъмне от кравар, станах IT. Представаш ли си? Да, каубой. От каубой в IT. Докато разгледах. Коне не съм яздил, но водех кравите и виках рррррр. Да, значи с... Боже, докато разхождах кравите, реших, че се занимавам с инженерна не, физика. Не, човек, всъщност аз докато разхождах кравите, нали, те си имат някаква програма. Сутринта ги водиш и накрая отиваш на една ливада, дето те седат почти 4 часа там и си пасат. И аз през това време ковях физика. Аз си учих физиката сам. През това време от учебници седа и се готва за кандидат студентски изпит. А добре, как така физика избираш, човек? Са, сигурен съм, че няма един човек, който гледа този епизод и каза, а то физиката, това, физиката. Ами, аз много добре си спомням момента, в който реших, че ставам физик. Той е конкретен момент в моя живот, който всъщност аз там извадих късмет. В 10-ти клас ме оставиха на поправка по физика. Щяха да ме оставят. Нали? Mm-hmm. Учителката каза, идиот, нямаш тук никакви оценки, двойки, дам ти една задача, ако не ми донесеш за другия час, който е през седмицата, примерно след 2 дена. Решена, край, оставаш на поправка в 10-ти клас. Представяш ли си? Аз съм на две крачки от завършване, ще ме оставят на поправка. И си викам, хубаво, дай тази задача, прибирам се вкъщи, някой ще помага там. Там майки, татковци, бащи, братя и така нататък. Баща ми инженер, майка ми инженер, брат ми учи и за инженер. Нали? Прибирам се аз, брат ми някъде се попилял по планините с приятели, нашите на почивка, отишли се. Аз прибирам и бележка заварам. Това беше тогава, няма телефон и такива работи. Еми, ние ще се върнем примерно след 2 дена. И аз такъв, и сега какво правя? И нещо така ми стана, викам, да как така, ще там поправка по физика, нали? И от взимам някаква задача, тя, аз не разбирам абсолютно нищо, нали? Не сеш, аз съм от тия ученици, дето съм металист, пиеме по градинки, раки, въобще училището ми е някакво, дето ми пречи на живота в този момент. И почвам да ръчкам в учебника, викам, ще го правя някакси това, нали? Никой не съм бил глупав, нали? Но просто бях... В смисъл, не съм бил глупав в това, че нямам логика в главата, но бях глупав, че се държах по този начин в това. Да. Да. Тинейджърски години. Тинейджърски години, нали, кофти компания и така. И почвам, за да реша задачата, обаче, нали, реално аз отварям задачата от някакъв урок. Да, да, ама този урок има някакви неща, които са от предния урок. И така връщам 3-4-5 урока назад. Нали, аз си спомням дори задачата, каква е, ама не мисля, че толкова интересна. И часове наред чета уроците и се опитвам да разбера какво се случва там. Отделно от това, нали, аз трябва някакви математически такива умения да имам, да борава с някакви числа, да ги върта през някакви уравнения. Криво-ляво,
бутам, правя, струвам нещо, оправя се, че разбирам, накрая разбирам какво си иска от мен задачата, разбирам горе-долу какви са нещата и правя някакво решение, което прилича на това дадено като отговора. Той е един гигантски корен, квадратен, с някакви неща вътре в... Абе, за тогава ми се струваше някаква абсурдна история, нали? Нагаждам някакво решение и съм такъв, фърлям учебника, край, свърши, обаче учебника е така пада и отгоре пише теория на относителността на Айнщайн. И аз съм чул сега за Айнщайн, нали, и така и така съм отворил тук, нали, а па и се чувствах леко гордичко, че съм успял да набутам до някакво решение. Отварям и прочитам този урок и това беше края. Нали? Там се говори за това, че времето всъщност много се изкривява, да се компресира, да се разтегля, пространството е криво, как гравитацията не е сила, просто ние се търкаляме по една такава манифолд на български повърхност, която е изкривена, ама ние не го усещаме като изкривена. И всъщност, нали, това, че можеш да забавяш времето и да го забързваш като истински ефект, ми направи гигантско впечатление, тъй като аз бях голям фен на фантастиката реално. И оттам казах, край, аз ще стана физик, искам да знам как работи тази работа с времето. Ще правим машина на времето, нали, като дългосрочна цел. Добре. Тоест, от този момент аз всеки ден се прибира вкъщи. Това е 10-ти клас, накупих всички учебници за 11-ти, 12-ти клас по физика, химия, биология, каквото сетиш. И почнах да чета всеки божи ден учебници и аз ги четях като някакви романи, защото вътре намирах някакви такива факти за света, които никога пред това не съм си представил, че света всъщност е и вселената е толкова пъстра и магическа, нали, всъщност. И просто намерих един гигантски приказен свят, който всъщност, в който живеем. Намерих магията в света, в който живеем реално. А ти също трябва, въобще се задаваш ти си въпроса, тъбе, какво ще бачка не. Някой ден? Няма такива. Какво е? Аз единствения въпрос е бил, кога ще излезем пак да отиваме в Борисовата да пием наливна ракия. Що е било? Това е било само вариант. Да. Но от този момент нататък реално започнах си поставям някакъв, да си планирам някакъв път какво ще правя. Естествено, първа стъпка – физиката. Трябва да влезна да уча физика. Само че аз да уча физика трябва по-напредна в математиката. Намерих си собствени решения, както намерих си преподавател сам, голям пяница, но ме научи на... Той успя да ми открехне една врата в математиката, в която, гледайки уравненията, да виждаш нещата, а не да четеш буквички, нали. Представи си един магиосник, който примерно има някакво заклинание пред него, как това се трансформира в някаква магия. Буквално този човек ме научи, като погледна в уравнение, аз буквално от уравнението да изгрее цял свят, който аз да мога да се разхожна в него и да наблюдам феномените вътре. Това е супер, яко как, да. Как си се запалил, нали? Направо се, да. Винаги съм си задал въпроса, как човек се запалва по дадена тема, нали? Дали държи ще учи, дали нещо ще работи. Защото има много интересни истории. В гледай си работата, има хора, които примерно казват, аз първи клас знаех какво ще правя, какво ще работя. Или пък в пети клас. Аз съм такъв... Как бе, аз на 25-те съм знал какво да правя, както се казва. Със сигурност има нещо, което посяти от родителите ми, както казах и двамата инженери, нали, баща ми винаги ме, нали, докато е мастурял нещо по къщи, по, нали, винаги съм му помагал с разни инструменти, съм ръчкал, правил, струвал, нали, това го имало някъде в мен дълбоко заровено. Просто, както казах, в тинейджерските години, нали, хората трябва много да внимават компанията на къде ще ги заведе. Няма лошо да се забавляват хората, но да не изпускат пътя, защото да. Може да стигна до много лоши. Нали, да се озуват на лоши места. Значи тук можем с тази тема, нали, в точно в тинейджерските години, че дано ни слушат и между другото, знам, че ни слушат така, много се надявам, млади хора, което е много готино, защото има много съвестни. Нали, аз затова дори бях на гости там в едно предаване в канал 1. И абе, усещам въобще цялата тема и като се говори, това младите за нищо не стават, те младите, ние едно време като бяхме млади, абе се не стават. А всъщност аз имам удоволствието пък да се запознавам, да виждам и да работя с някакви хора. И всъщност покрай тях се запознавам с наистина младежи. Говорят и на 15, 17, 18 години. Хора, които знаят какво искат да правят, хора, които дори вече работят. С един пич се запознах, той е художник. Рисува, той вече работи за американски стартъп на 17. Супер. Сам си го е намерил, защото обича да прави игри, обаче иска да прави там супер сериозните неща и каза, бе, тук нямам такъв пазар. Сам проактивно е търсил, казва на хора, аз ще рисувам за вас фри, само и само да, нали, да правя. Това е... Всеки човек заслужава да получи тоя, може би не е правната дума, но катарзис в живота си, колкото по-рано, толкова по-добре, в което той всъщност да усети кой е той и какво иска да постигне в живота си.
всеки има нужда от този шанс. Нали? Този шанс се полага на всеки. Има хора, които го получават, но го изпускат. Има хора, които никога не стигат до това нещо по една друга причина. И да, а това, че всяко поколение за следващото мисли по един начин, това е откакто свят светува, нали? Просто защото времената се минат и клишето е, че те се минат с гигантска скорост. Аз буквално, ако си видя някакви мои записки от преди 3 години, ще си кажа, боже ти, колко си бил глупов, нали? Няма как. Ние сме формирани в една среда и в едно време, нашите деца са формирани съвсем друго време, те ще правят нещата по различен начин. И затова си мислим ние, че те правят нещо грешно или те си мислят, че ние сме правили някакви глупави работи. Ние сме продукт на времето, в което живеем, така или иначе.